и добре дошли в моя канал. Ако за първи път попадете на моя видео, здравейте, аз съм Нели. Там съдържание на тема предприемачество, бизнес, личностно развитие, социални мрежи и семейство. Ако тези теми са ви интересни, може да се абонирате за канала с камбанка, за да не пропуснете някой интересен епизод. В Instagram пуснах анкета, където ви попитах какво ви се гледа, като ви дадох две опции. Или да гледате при онлайн част 2, или да ви разкажа за трите ми раждания, и вие избрахте да ви разкажа за трите ми раждания, което ми напомня, ще се радвам да ме последвате и в Instagram, там също можем да комуникираме, там съм доста активна всеки ден. Та сега да не губим време и да се отправяме към видеото, тъй като не искам видеята ми да остават прекалено дълги. Първо да кажа, аз имам 3 деца, те са през 2 години горе-долу, та 3 малки породени деца. Започваме с бебе номер 1. Това е синът ми Илан, който се роди на 7 ноември 2018 година в 9:50 вечерта. Той е най-голям, но всъщност се роди най-малък. 49 см с скромните 2 кг 450. Бременността ми мина перфектно, без никакви проблеми при него, без оплаквания, но едно голямо но. Да започнем от там, че аз следя бременността си в Бургас, но пътувах и често в София и там също ходех на изследвания от време на време. И там се оказа, че бебето върви с 2 седмици по-малко, с 2 седмици назад като килограми. Така че вариантите бяха 2. Или бебето не надава достатъчно, или просто терминът ми е сбъркан. В крайна сметка минах термина си. Тогава докторката, при която се следях, ми каза, че преносвам. И това не е хубаво. Така че най-добре да ме пуснат на системи и да ми предизвикат раждането. И аз, разбира се, я послушах. Въпреки че тоновете ми бяха изключително добри, нямаше никакъв проблем. И тя установи това и каза, че аз преносвам и че това не е добре. Без дори да ме прегледа, да види какво се случва, дали има някаква причина да ме слагат на системи или можем да изчакаме бебето да си тръгне нормално. Но, в крайна сметка, аз се съгласих и кошмарът започна. Се плашете. Така, приехаме в 8 часа, пуснахме на 8 часа сутринта, пуснахме на системи и така до 2 часа нямаше абсолютно никакви признаци за раждане. Затова и ме изключиха от системи, защото трябва да се прави почивка от един ден преди да те сложат отново на системи. И просто когато си помислих, че може да се наложи да стоя няколко дни само за да започне някаква родилна дейност, ми призляваше. Но слава богу, в 18 часа беше свиждането и Иван ми дойде на свиждане тогава, да ме види в стаята. И оттам започнаха ужасни болки, които до този момент, разбира се, не бях изпитвала, и това се оказа, че са родилни болки. След малко, докато си стояхме, си говорихме и аз имах контракции, се свивах и така нататък. И си казах, леле, това колко боли. И той ме гледа, Иван, и след малко ми изтекоха и водите. И аз си казах, ес, ще родя днес. Всъщност, преди да ми свалят системите, единият доктор ме прегледа все пак за разкритие, да ви какво се случва. Прегледа ме и каза да отивам да си почивам сега в стаята, защото ми каза, моето момиче, ти тази вечер ще родиш, така че отивай да си почиваш хубаво, колкото можеш в стаята. Та когато ми изтекоха водите, Иван извика акушерката и се отправихме отново към родилното. Оттам болките ставаха все по-ужасяващи. И не искам да ви плаша, но повръщах няколко пъти от болка. Накрая, в 9:50 вечерта, бебето Йоан се роди. Това беше най-междуто болезненото и най-бавното раждане от трите ми. И между другото, много дамите мислят, че болките са когато самото бебе излиза. Но, да ви кажа, това стана буквално за 5 минути, самите напади. И най-лесно, най-поносимо от всичко останало. Наистина, като ти предизвикат раждането, просто
не знам, болките може би са много по-големи, отколкото всичко да си е нормално, нали, да си тръгне бебето нормално и да не се налага да го предизвикват раждането. Но, за съжаление, кошмарът продължава, когато ни качиха в отделението по неонатология и ме настаниха в стаята. Имах шелове, които също бяха неприятни. Най-малкото бебе, аз сам при него реално имах шелове. Но това е защото масово докторите се подсигуряват, като ти имат практика да ти правят епизиономия. Мисля, че така се казваше. Т.е. да те отрежат, да те режат за по-сигурно, за да не се получат някакви разкъсвания, което е още по-кофти. Да, шелвете също не са приятни, но все пак минават. Първите дни е просто дискомфортно, упъва и тези, които са преживявали и са гошили, знаят за какво става въпрос. Така, на следващия ден ми доведоха Йоан, защото трябваше да бъде на термолегло една вечер. Но като ми донесоха бебето, аз видях огромен абокат на малката му ръчичка, която направо не се виждаше, защото, както ви казах, той се роди малък. Не бяха ми споменали да му има нещо. Уж всичко беше наред. И когато дойдоха на свиждане, аз започнах да задавам, разбира се, въпроси. Всеки си предаваш топката нататък и никой в крайна сметка не можа да ми даде адекватен отговор, защото това дете има абокат. Освен отговора, слагаме малко антибиотичета. При което, като човек, аз като човек, който през живота си не е вкусвал никакви антибиотици, въобще не знам дори какво е това, слава богу, това ми изглежда като нещо супер сериозно да е стана на това дете и защо, за бога, никой не дойде при мен да ми каже, да ме уведоми, да ме информира, да ме попита нещо, съгласие. Не знам, за мен просто това не беше нормално, хора. Да. Разстроих се супер много там, да не говорим, че никой в болницата, това беше държавна болница, и никой в болницата просто не ти обръщаше внимание, те поглеждаше, условията бяха пократителни просто, ноември месец не бяха пуснали парното, все още беше мега студ в стаята и се наложи да ми носят духалка, защото направо треперихме от студ. И когато съобщих всъщност на Иван какво се случва с това бебе, той много се ядоса, защото те реално ме изкараха, че аз не съм била адекватна и че са ме информирали кога е било това. Не знам аз. Аз не съм помнила. Другото, което бяха излагали след това, беше, че аз съм вдигала температура. Аз не съм вдигала никаква температура и това е пълна лъжа. Пълна. Бях си напълно добре. И с 300 зора взехме всъщност изследванията, които бяха правили на Йоан, заради които всъщност съм сложили тези антибиотичета. И ги занесохме в друга болница, която е частна, за да видим там какво ще ни кажат, да ги разгледат и да потвърдят дали детето има нужда да продължи с това лечение с антибиотици. И всъщност, какво казаха от другата болница, че няма никаква причина това дете да се подлага на подобно лечение с антибиотици, да бъде тъпкано с такива антибиотици и дори веднага биха прекратили това лечение. На всичкото отгоре, заедно с антибиотиците, бяха му сложили първата ваксина, която е тотално противопоказно и е тотално грешно, неправилно, защото може да стане огромен проблем. Така се получи скандал в болницата и изобщо не им беше приятно, защото някой ги изобличава. Има случаи, в които всъщност наистина има нужда от лечение. Точно за това държавните болници се възползват от тези случаи, се възползват от всякаква една възможност и най-малката да бъде те да хакнат едни антибиотици на детето, да си измислят причини, могат да пуснат клинична пътека и да издърпат пари от здравната каса. Та, това е редовна практика, да ви кажа, да ви предупредя. Така че, мили мои, в неделя вечер се изписахме, само изписахме поживо поздраво вечерта от болницата и си тръгнахме. Просто разписах всичко, което беше нужно. Те едва ни пуснаха, но аз бях твърдо решена, че аз не искам да остана повече там, защото аз се бях разстроила толкова много. И просто исках да си взема детето и да си се приберем у дома. Не искам да ви разказвам с повече детайли, да не губим време, но цялото преживяване просто не беше най-хубавото, най-приятното. Както ви казах, исках просто да си взема детето и да си отидем у дома, така и направихме.
От тогава се зарекох, че аз повече в държавна болница няма да родя. Искам само да вметна нещо, защото е прясно. Преди една седмица получих призовка в съда. 4 години по-късно, след раждането на Йоан, че дължим на болницата 900 лева плюс близо 400 лева лихви, заради това, че сме прекратили лечението му рано и те, горките, не са успяли да си усвоят парите от клиничната пътека. Та сега, 4 години по-късно, трябва да се разправяме и с това. И защо 4 години по-късно? Еми защо трябва да се натрупат някакви лихвички и тя държавата винаги прави така, че да се натрупат лихви и не щеш ли, когато си забравя за какво иде реч, след няколко години ти идва призовка. Да не ви отекчавам повече с това и да преминаваме към бебе номер 2. Симон, който се роди на 12 ноември, още малко щяха да са на една дата с Йоан. Той се роди 2020 година в 17.40. Той е най-голямото бебе с завидните 3 кг 590. Дори се чуя как това бебе излиза от мен без нито един шев и разкъсвания. Так, какво се случи? Отново бременността си мина. Слава богу, безпроблемно. Този път следях вече пред друга докторка и бях в друга болница, както казах, частна. И бях и разказвал какво се е случило в предната болница и че не искам повече такива неща да се случват. И тя ме увери, че всичко ще бъде наред. Дойде време за раждането и всъщност дойде денят на термина ми, но нямаше никакви признаци за родилна дейност. И след преглед установихме всъщност, че пъпната връв е презряла, което означава, че бебето не може да се храни. Вече, следователно, ако на следващия ден не тръгне да излиза естествено и само, ще се наложи отново да го предизвикаме със системи. Тогава казах, не, този път ще стане нормално. Та, докторката ми направи между другото някакво разкритие и ми каза да отида да си направя една дълго голяма разходка и да видим как ще протекат нещата, какво ще се случи. И познайте какво? Малко след като излязох от кабинета, започнах да усещам някакви болки. Дори беше нереално, защото току-що излязох от кабинета, разбирате ли? А допреди малко нямаше нищо. Та отидахме на морската градина за разходка и започнаха тези болки да се засилват. Просто наистина не можех да повярвам, защото само допреди малко аз бях в кабинета и нямаше никакви признаци за раждане. Започнах да засичам болките. Прибрахме се у дома, опитах се да си легна, но болките се усилваха. И все повече и все повече, сякаш това предвещаваше за скорошно раждане. Отидох в банята, взех си душ, обадих се на лекарката ми, но дори тя не можа да ми повярва и ми каза, хей, това не ми се вярва, така че вземи нощпа и ми се обади да ми каже какво се е случва. Иван отиде до аптеката, защото не разполагах от дома с нощпа и докато го нямаше усетих някакво намокрене и тогава вече си помислих, че водите ми са започнали да изтичат. Тогава се обадих на докторката и казах, виж какво, аз тръгвам. Та, положението вече ставаше все по-сериозно и родилните болки се усилваха. Обадих се на Иван да се връща, да не взима нож пак, ако не е до аптеката, да се връща бързо, защото трябва да тръгвам вече към болницата. Когато пристигнахме в болницата, болките вече бяха на много кратки интервали. Прегледаме докторът, който беше наспяна и установи, хей, момиче, ти имаш почти 10 см разкритие. Казах си, yes, не може да бъде по-хубаво. И тогава точно след това ми изтекоха водите и явно може да бъде и по-хубаво. След като докторката ми дойде и започна трескава подготовка, колички, багажи, тестове за COVID, вече с напъти бях в коридора. Хора, бебето беше готово да излиза, всички се втурнахме. Хора, асансьори, акушерки, хора, не успях дори да сложа и нощницата. Защото бебето излизаше. Цялата работа в болницата беше буквално за 15 минути, защото аз почти всичките болки си ги изкарах реално у дома. На топката ми, знаете, тези надуваеми топки, те са по принцип много полезни за при контракциите, когато раждаш и изобщо през цялата бременност, така съм чела. Та аз изкачах на тази топка, не знам дали тя така е усилила процеса, но така помагаш всъщност на бебето. И всичко беше в болницата за 15 минутки, толкова бързо стана всичко и без един шеф.
Между другото, Симон беше най-голямото бебе, както ви казах, и докторката искаше за нейна сигурност да ми направи епизиономия, но казах, щом се налага, окей. По-добре, отколкото да стане някакво разкъсване и става много по-грозно и зле и болезнено. Тогава една акушерка няма да забравя, че и забрани да пипа, каза няма да пипа, що ще се разтегне бебето, ще се излезе без да се налага епизиономия. Та, благодарение на тази страхотна акушерка се роди бебето без нито един шеф. Та Иван още пътуваше за дома, когато му се обадихме да му съобщим новината, така че наистина толкова бързо стана всичко. При него нямаше никакви проблеми. Единствено пъпната връв беше обвита около вратлето му при излизането и там малко се беше изтормозил, тъй като там нападите бяха по... просто той беше по-голям и така малко повече с зор. И затова всъщност леко се е измъчил, но точно затова трябваше и да се наблюдава така повече. Но всичко беше наред в крайна сметка. Именно и затова искаха да ни оставя да стоим повече дни, отколкото трябва по принцип, нали, да стои. Но той беше напълно наред и аз отказах да стоя повече. И така, с бебе Симон. Сега минаваме към третото най-бързо, най-безболезнено и най-нормално раждане, най-естествено, това на Елизабет. Всъщност 6 дни преди моя термин тя поиска да излиза. Беше сряда около 19 часа, когато ние бяхме на служба в нашата църква. Тези от вас, които ме следват по-давна и ме познават, знаят, че ние сме част от Евангелска църква. И службите са ни неделя и срядата. Беше сряда и бяхме на библейско учение. Тогава има. И всъщност към 19-ти нещо аз усетих първите болки, но бяха супер слаби. В крайна сметка аз бях сигурна, че са родилни болки, защото тези болки не може да се объркат. Изчаках малко, за да се уверя, и когато зачастиха, вече казах на Иван, че трябва да тръгваме. Отивахме вкъщи, взех си душ, взех багажа и се отправихме към болницата. По пътя обаче болките си спряха някакси и се зачуих дали пък да отивам сега, дали пък нещо да не съм се заблудила. Защото всъщност аз винаги искам да отивам възможно най-късно в болницата, но пък докторката ми ме предупреди изрично да не чакам до последния момент, тъй като трето нормално раждане предполага, че ще стане много бързо предвид второто ми раждане, което също, нали, израждам тя. И аз я послушах, но въпреки това казах на Иван, че вече нищо не усещам и да обърне колата. Направихме кръг по пътя за дома. После пък по пътя отново усетих някакви болки. И така общо взето се въртяхме около 2-3 пъти, но в крайна сметка се прибрахме вкъщи. Вече беше около 9 часа вечерта. Оправихме се за сън, оправихме децата, сложихме ги да спят. Те заспаха. Аз вече, нали, ще си лягам с пижамата съм, но така и не успях да заспа, защото в крайна сметка тези болки вече започнаха да бъдат доста стабилни. И си казах, няма какво да се бавя, тази вечер ще е. Беше около 11 вечерта, когато станах и се обадих на баща ми да идва от дома да при момчетата. И събудих Иван, обадих се на докторката ми и казах, че да тръгва и че и аз тръгвам и че ще раждаме. Стигнах, прегледахме, бях с около 3-4 см разкритие. Приехаме. Този път по-спокойно, по-кротко, можех да си попълня документите, бавничко, имаше време, не беше всичко в последния момент. Успях дори да се настаня в стаята, да си облека, нощницата да си оставя багажа и отидох в предродилното. Тогава все повече се усилваха болките, повече и повече, изтекоха ми водите, разкритието ми вече стана 10 см, преместиха ме в родилното и след няколко напада Елизабет вече се роди. Отново беше шевове. Та третото раждане наистина беше най-бързо, сякаш дори най-безболезнено. Защото искам да вметна, че когато родим си мислям, свършиха болките. Поне аз така си мислех, но реално не е така, защото докато матката се прибере отново на мястото си, отново имаш болки, усещаш болки, които са си направо контракции и наистина е болезнено. И между другото, сякаш пък болките, за сметка на раждането, болките при прибирането на матката след третото ми раждане бяха сякаш доста по-силни, но
крайна сметка тези болки са само първите 2-3 дни, след това вече минават, очумяват, поне при мен е така. Да, преди края на това видео искам да насърча бъдещите майки, които се страхуват да родят нормално и нямат никакви медицински причини да раждат секцио, няма от какво да се страхувате да раждате нормално. Първо, че възстановяването е много по-бързо при естественото раждане. Кърмата слиза много по-бързо и вие може да си кърмите бебенцето. Не се страхувайте, защото вие сте създадени уникално дами. И не искам видеото да става дълго, затова ще приключа до тук. Благодаря на тези от вас, които останаха с мен до края на видеото. Ако моето съдържание ви е полезно, интересно, моля да се абонирате с камбанка, да харесате видеото, да ми оставите обратна връзка в коментарите, да ми да зададете въпроси, ако имате такива. Ще се радвам да комуникираме и до следващия петък.